Мирчо. Ветрове, вабини, както ги наричат, има всякакви. В днешно време правят всякакви. И няма проблем, отидеш Няма. Не. Виж, съм гледал как се купуват. Отиваш просто. Да, казват един вейп и те дават. Магазинерките или магазинерът. Някой иска ли документ за самоличност? Не, абсолютно нищо. Директорът на спортното училище твърди, че полагат усилия да говорят за вредата от пушенето и пиенето. Каквото можем да правим, ограничили сме забраняване пушенето и употребата на енергийни напитки в двора на училището, но за съжаление в двора на училището ние нямаме тази власт да им забраним там да употребяват. От болницата в Пазарджик наблюдават тенденция към увеличение на случаите. В момента тенденцията е точно енергийните напитки с веповете. Двете неща са доста достъпни за децата и комбинацията им води обикновено до гърчове, падане на кръвното налягане, припадат. Те на 80% са употребявали или райски газ, или вепове, или алкохол, така че тенденцията ще бъде за увеличаване на тези случаи, просто защото няма контрол. И лекари, и учители настояват за строги и бързи мерки, за да се спре опасната мода сред децата. Вице-премиерът Томислав Дончев очаква нулево финансиране от Брюксел